Път е лицето на физиката. Правения гръб е символ на увереност. Най-много проблеми с кръста имат хора, които са обездвижени. Големината идва от широчината на раменете и перките. Перки. Това е, което липсва на всеки гръб. Затова е необходимо да структурирате вашата тренировка така, че да може да тренирате оптимално перките. Може да дърпате отпред, като конкретно за перките препоръчвам упражнения с една ръка. По този начин можете оптимално да изолирате и напрегнете този мускул. Дайте се да изпълнявате упражненията правилно, да имате пълно движение, оптимално разтягане и контрол на тежестта. Може да гребете и отдолу. Нашият фитнес имаме машина, която уникално изолира това движение, а може да го правите по старомодния начин с дъмбел. Без кръче на пейката. Така изглежда хубаво само на снимка. Прави, изолирани, с стабилност в кръста. Без да държите на гръбнака в напрежение, защото когато качите крачето на пейката, целият гръбнак през цялото време е в напрежение. Може също така да дърпате и отгоре, което е също уникално изолиращо упражнение за перки. Препоръчвам ви да включите поне едно от трите упражнения.